Здравейте на всички! Аз съм Били от Monster Murders и това е един клип, в който ще ви покажа как да се изтеглите Subway Surfers за компютър и да го играете. Отивате в... Аз отивам в Opera, но може да отидете в Google Chrome и в най-различни други. Така, я само да ги затворя. И пишеме... Чакайте, първо отивате в Google, ако искате. То тук пак си е Google, но ето, за всеки случай. Google. И пишете Subway Surfers Download PC. Аз ще ви оставя линк. И ето това ви е достатъчно. Ето на това цъкате. И не цъкате в никакъв случай Download, защото мисля, че тогава имаше вирус. А цъкате Get this torrent. Yes. Аз го имам вече. Ето го. Като отидете на него, ето Subway Surfer Setup, отивате на него и си сваляте играта. И играта ще отиде на... Сега ще ви покажа. На десктопа автоматично. Цъкате на нея и вече може да я играете и да се наслаждавате. Надявам се да съм ви помогнал и да ви е харесало. Ако съм ви помогнал да се изтеглите Subway Surfers и ви е харесало и е потръгнало, моля ви, дарете един лайк и сабскрайбвайте, коментирайте, оценявайте, пишете коментари, давайте оценки, да знам дали е станало и така. Аз бях Били, без моя приятел, защото той са е на море. И чао!